Защо подобрихме формулата на алинея номер 2 LFO? Защото искахме да въздействаме на три критично важни процеса, свързани с подобряване на лимфния застой и съответно и по-ефективно използване на мазнините от зоната на краката. Кои са тия три процеса? Първият е намаляване пропускливостта на лимфните съдове. Защо е критично важно? Защото само да се движи лимфата, но да остане съответно лимфния съд пропусклив, това няма да реши проблема с лимфния застой. Затова ние всъщност искаме да въздействаме много ефективно върху пропускливостта на съдовете, на лимфните съдове. Втората е така нареченото по-изявено лимфокинетично действие. Искаме лимфата да се движи още по-бързо. Затова всъщност концентрацията на билката истинско еневче е повишена спрямо предишната формула. И третото критично важно, пък за тези жени, които искат да използват по-ефективно мазнините от бедрата си, които искат да свалят акцентирано, е подобряването на уста черен дроб лимфна система. Защо? Защото лимфната система пренася към черния дроб мазнините и той трябва да ги метаболизира. Но ако той не ги метаболизира, реално погледнато нямаме използване мазнини и намаляване на мазнини и съответно и в един момент и лимфата, въпреки че пренася мазнините до черния дроб, те не могат да бъдат ефективно използвани и тогава всъщност нямаме процес на горене на мазнини и съответно намаляване на тези мазнини от тази зона.